момента се намираме на булевард Александър Малинов, където преди близо седмица беше изградена тази бус-лента, която виждате зад мен. Тази същата бус-лента предизвика обаче големи полемики сред шофьорите. Гражданите са доволни от изградената бус-лента, но самите шофьори недоволстват, тъй като след като те са получили тирането в път, малко след това бус-лентата беше въведена и сега те отново ще трябва да се движат по двулентов път. От общината оправдаха решението си с това, че в крайна сметка бус-лентите се въвеждат, за да може да се улеснят хората, които се движат с градски транспорт, а за самата бус-лента са имали желание да се направи тя и самите граждански организации, с които ще си говорим сега. Те са до мен, хора от Сдружението Спаси София, Гергин Борисов и Христо Илиев. Здравейте! Всичко хубаво, въведоха новата бус-лента, но изграждат ли се бус-лентите в София по европейски правила? Малко е трудно да се каже, тъй като това е първата бус-лента, която се изгражда в София за последните 25 години. Всички съществуващи бус-ленти са от много отдавна. Единственото, което се прави, е да се пребладисват. Но тази бус-лента е, за съжаление, само една боя върху асфалта. Проектът за нея, преди имахме възможност случайно на една среща да се запознаем с него, защото той не беше направен публичен. Видяхме го и от тогава коментирахме, че липсват адекватно означаване, вертикална маркировка, т.е. както ако видят гражданите на София, няма нито един пътен знак. Какво всъщност трябва да е поставено преди бус-лента? Това практика ли е в други страни? Във всички страни, в които се внимава как се проектират бус-лентите, се поставят пътни знаци, които да помагат на шофьорите да видят бус-лентата, дори да, примерно, да нямат пряка видимост към маркировката. Това не е направено, а да не говорим, че Столична община, за съжаление, все още не е изградила адекватен механизъм за контрол на нарушителите. Общинската полиция няма никакви правомощия в това да санкционира. Това е правомощие на КАТ, както знаят. Това е правомощие на КАТ в България, незнайно защо, при положение, че във всички нормални европейски градове това е отговорност на общинската полиция. Добре, обръщам се към Христо Илиев. Кажете ми според вас как трябва да изглежда една бус-лента в български условия? На първо време трябва предварително да бъде обсъдена с гражданите, тъй като общината буквално направи от нощта за сутринта и гражданите бяха изненадани на сутринта, че има бус-лента на булеварда. Ние още миналата година при разширението на булеварда свързахме с Столична община с молба при разширението третата лента да е директно бус-лента, защото в противен случай би се създала голяма съпротива да се отнеме една автомобилна лента, въпреки ново изградена, за сметка на бус-лентата. Това не се случи и сега наблюдаваме една съпротива страна на гражданите към това ново въведение за младост. И все пак, мислите ли, че така трябва да изглеждат бус-лентите, които се правят в момента? Да, бус-лентата съответства на нормативните изисквания, както ви каза общината, но първо, че не е означена вертикално, както и Гергин каза, и второ, че не беше предварително съобщение на гражданите. Това е нашата огромна, най-голям проблем. А именно, че общината поставя гражданите пред свършен факт и дори не е обсъдила с тях първо дали има нужда и второ как да направи така, че да се спазва по най-добър начин. В предварителните ми разговори с общината ми беше казано, че всъщност за това имало широко обществено обсъждане и няма защо да се оплакват хората, че не са били предупредени. Как отговаряте вие на това? За съжаление, Столична община бърка какво означава обществено обсъждане. Обществено обсъждане във Фейсбук не е обществено обсъждане. Да, темата е широко дискутирана. Да, бус-ленти са безспорно остро нужни на града, но когато правиш такъв проект, би следвало да се съобразиш с хората, да ги информираш и да проведеш една нормална информационна кампания, която да покаже на жителите на Младост, че ще има бус-лента и на шофьорите, които живеят и работят в Младост, че тази бус-лента трябва да се спазва. Виждаме какво се случва в момента. Бус-лентата практически се спазва избирателно в момента, което не е нейната цел. И ако се направят адекватни обществени обсъждания, може да се разрешат тези проблеми и да се предугадят такива нарушения. Например, можеше на общественото обсъждане да се предложи и защити тезата бус-лентата да е ограничена и физически с ограничители. Можеше да се защити тезата, че трябва да се направи адекватна информационна кампания. Каква трябваше да е тази информационна кампания според вас? Вижте, в повечето нормални градове градският транспорт е обект на непрекъсната реклама от страна на общината. В София градският транспорт е невидим от маркетингова гледна точка. Една такава кампания трябваше да запознае пътниците, че ще има въвеждане на бус-лента,
че ще се да се разлепят, примерно, постери из квартала, които да информират шофьорите, че ще има такава промяна в булеварда. Една кампания за това какви са ползите от буслентите. Само че виждаме, че Столична община прави буслентите, само за да може да каже, че е правила буслентите. Защото сега, за съжаление, от тази буслента най-вероятно няма да следват промени в разписанията и на градския транспорт. Мислите ли наистина, че няма да следват промени в разписанията? Няма ли към момента, не се ли наблюдават на местата, където са изградени такива бусленти, не се ли наблюдават промени в графиците, не се ли движат по-бързо автобуси? Те безспорно се движат по-бързо, ако буслентата се спазва. Проблемът е, че Центъра за градска мобилност рядко отговаря на реалната обстановка, продължава да си настоява на разписанията и следователно в момента, може, ако не се променят и ако не се адаптират бързо и адекватно разписанията, автобусите ще се движат с по-ниска скорост, за да си спазват разписанието, отколкото да се движат бързо по коридора, за да може да го използват ефективно. Как мислите, че трябва да се промени разписанието? Адекватно на кое? Адекватно на движението на скоростта на автобусите. Тоест, колкото се може по-бързо да се придвижат автобусите и най-вече е крайно време да се въведат и адаптивните разписания, които се адаптират движението на останалия трафик спрямо от движението на градския транспорт, а не обратното. Какъв си мислите, че ефектът след като бяха въведени на няколко места в столицата такива бусленти, има ли желания ефект, който трябва да има при въвеждането на едни такива улеснения за градския транспорт? Имайте предвид, че, както и Гергин каза, това е първата буслента от десетилетия в София и е изключително трудно за гражданите да свикнат, че още една автомобилна лента им се отнема. В същото време лентата на Цареградско шосе лека по лека се спазва от шофьорите, но въпреки че все още има нарушения и е нужен по-стриктен контрол. Затова настоявам именно за по-голям контрол, както на останалите 4 бусленти, които вече ги има, така и тук на Малинов. Как трябва да бъде извършен този контрол? Вече споменахме, примерно в другите градове, че общинска полиция се занимава с това. Вече има на много места и на много кръстовища изградено видеонаблюдение. Само че то в момента не следи за нарушения на буслентите. Това е въпрос, който трябва да се отнесе към МВР, който ние вече отнесохме към МВР, още очакваме отговор от тях. МВР или трябва да предостъпи на общината правото и задължението да си съблюдава трафика, или трябва да започне то да го прави. Защото в момента, например, ако се подаде сигнал към 112 за нарушение на буслента, обикновено там казват, ами добре, нали, хубаво, и сигнала потъва до 112. Даже не отива и до КАТ. Така че или трябва да се... Или общината трябва да влезе в ролята на следящ и на санкциониращ нарушенията в трафика в градската среда, или МВР започне да си изпълнява тези задължения адекватно. Благодаря ви. Сега нека чуем обаче и каква е позицията на общината по повод тези неща, които казват от самите неправителствени сдружения, и ще се върнем отново към тях. Маркировката по пътя е напълно достатъчно, идентифицира буслентата именно като такава. Факт е, че и на Цариградско шосе, и на Сливница, и на всички тези булеварди, не че шофьорите понякога не използват буслентата, въпреки че е забранено по закон да се използва за придвижване, но когато и да се посети някой от тези булеварди, се вижда, че тези ленти са свободни за придвижване на градския транспорт, с изключение, разбира се, на нерегламентираното ползване от автомобили. В този ред на мисли маркировката, която е на пътното платно, така достатъчно ясно показва къде има бусленти и къде не би трябвало да бъдат използвани от автомобили. Там, където автобусите са в обособени трасета с бусленти, тяхната средна скорост е по-висока, съответно от тези, които са в общия трафик. Ще бъде ли отразено това обаче в графика на самите автобуси? Разбира се, това е една от целите всъщност. Важно е транспорта да става по-бързен, както казах, за да може да бъде по-предпочитан за предвиждане спрямо автомобилите в града. Предвиждате ли да бъдат обозначени по още начини буслентите или не? Допълнително да обозначаваме. Разбира се, това е предмет на изцяло на решение за допълнителна маркировка, ако това наистина е необходимо.
Чухте обещанията на общината. Ще бъдат взети допълнителни мерки за въвеждането на маркировка на бус лентите и табели, ако това бъде нужно. Последно, какви са желанията на неправителствените организации? Обръщаме се финално. Кажете ни после с няколко думи. Какво искате да се извърши в рамките на последните, на следващите няколко месеца, например? Ами първо, до края на 31 март беше обещаният срок от общината да се изградят общо 7 бус ленти в София. Надяваме се до края на годината, в следващите с няколко месеца, се появят тези. Второ, това, което имаме желание наистина е бус лентите да започнат да се появяват на места, на които действително има нужда от тях. Защото Столична община в момента е планирала бус лента на Цветан Лазаров, който е един огромен 6-лентов булевард, който не е натоварен. И там бус лента не е нужна, за разлика от много други места в центъра на София, където е остра нуждата от такъв транспорт. Къде още според вас трябва да се поставят бус ленти? Ами имайте преди, че наистина в едните месеци очакваме общината да обособи нови бус ленти и трябва да се научи от грешките си при поставянето на тази първа нова бус лента десетилетия насам, а именно комуникацията с гражданите според мен и правилната маркировка. Благодаря за тази информация. Такива са и обещанията всъщност на общината, че ще бъдат поставени още нови бус ленти в няколко района на София. Кои ще са те и след колко време ще се случи това, предстои да разберем.